Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем Криеница. А дали ще успеят да се измъкнат, предстои да видим. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, може използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И още нещо, искам адски много да ви благодаря за това, че имаме почти 4000 последователи в Instagram страницата на проект E30. А дори все още не сме публикували и първи епизод от сезона. Като стана дума за него, съвсем скоро ще обявя и дата на излизането му. А сега ви пожелавам приятно гледане! Така. Та черната кола има ли права монстъра? А? Да ти мина до тебе. Не. Никакви кокети. Да, аз съм тук на големия паркинг отгоре, тъй че казвайте като сте го. 3, 2, 1. Чакай, Ванка, давайте! Не, не пускай. Чакай, ти не беше пуснах. Да, аз бях. Не го карай това, избери си друго. А, добре. Аз пуснах! Давай, аз съм и тук има кола, давай. Така. Че това ако го видим и ти го гониш някак да ти се избяга. Ясно. Давайте, търсете ме! Или е на релсите или е на... някой с червена кола търси. Чакай, защо съм? Чакай малко. Бай сме го подбили някакво. Кой беше това? Нищо не е видял. Чакайте малко, това колело ми е много познато, това не е балс. Не е на велосипед, толкова отрано няма да почне. Най сме го подбили някакво. Това е някакъв джентълмен. Аз ли? Един в банши беше много... Ясно! Кой е тази червена кола, бе? Кой е червената кола до мене? Чакай малко. Чакай малко, го видях на Grove Street. Тук още един мина на червено. Аз съм аз с бялата кола. Не, черна кола. Абе, че са някаква кола. Ванка, това ти ли си до мен? С черна кола? Аз съм червена. Не, кой е с черна? Аз съм с черна. Аз ще го махна. Хвали ми се колата! Не, нещо гръмна. Да, гръмна хеликоптера ти. О, майко. Кой ми свири, бе, разкарай се от тук. Чакай. Васил е в червена кола. В червена есе отива към пожарната. На... Към пожарната е с червения сея. Не, аз съм това, това съм аз. Това съм аз. А тия две звезди, знам, че гръмна хеликоптер, ама кой им пука? Ебе, то сте прави някакъв... Добре, монстър е, това ти ли си? Кой го гони полиция? Монстър е, тебе ли те гони в момента полиция? Не ми въобще дадах излишни пари за да съм мог да радар без да искам вместо. А кой е с тази черна кола? 150 долара са, да фък. Ако има едно черно ауди, което правише някакви странни неща. Да, точно, аз питам кой. 9F едно прекрасно! А дали е NPC? 9F ми е близко. То мина точно до мен. Не му видях лицето. Така, този беше бот. О? Всички са много... Това е папичка... Този е китаец... Рекай, това Васил, ще не мога намерим. Този е... Светът и зелено! Този е много грозен. За да е бот, за да е човек. Това е... Намерих го! Къде? Това съм аз, бе! Инфо! Не ти! Този до нас! Как бе? Има всеки пол да казвам в криница, мисля трябва. Фокс е! Точно до синия бол. Синя супермар. Че да те бокна? Сказих човек заради те. Не, продължава към Франклин.
Ами... към пожарната... Не бе, пич, как ще отиде към пожарната. Е, към пак е на Франклин. Това кола, бързо. Тива в магазина отзад и ми не мога да го следя, вие ми пречихте. Към супермаркета, синия супермаркет. Пак ли се връщаме? Камвайните релси отива към влаковите. А, виждам го. А, да. Точно посока влакове. Отива към пожарната. Пожарната. Брат, тук са въртека. Ще излезем на траваните релси. На траваните релси ще излезем. На синема. Монстър е без абюз на търт. Какъв абюз на търт, бе? Просто тези, аз съм за тебе. О! Василе. Так! Так! Намерих гласа за Биг Челнов в него, докато гледам нагоре към Монстър. Не, аз се за Биг Челнов в теб. Айде, Василе. Да, виждам го. Аз не гледах. И аз не гледах, аз гледах нагоре към Монстър. Аз гледах назад. Ама тук сме много коли, бе, хора. Синя. Как е там? Ами Grove Street отново от това. А пак Grove Street, върти. Върти около Grove. Айде, някой ме удари. Леко. Тук става къде има, колеги. А, напред. Айде, и това буку където не мога да забия. Да, напред си е. Влако ми е бързо. Какво караш, ти ли го караш ти, бе? Не, аз не го говоря. А, скри се някъде. А, да се кари се отаква. Къде се е скрил? Не знам. Фак. Аха. Ето го бе, зад нас към Grove отива. Майко, какво стана с това трамвай? Айде, трамвая ме обърна. И мене. Мале динката на това, че. Чакай, къде е той? Някой вижда ли го? Ами, отиде към синя мол. Тя го последно да тръгва. Някой за бус. Чеши към Франклин. Кой е с буса, бе? Който не абюзвам нищо. Към Франклин тръгна да тръчи. И не излезе от другата страна. Значи е някъде в глухите улички. Да, огледайте. Това не е тази кола, която беше той. О, леко. Не е тук. Дали ползва моето място? А, видях къде се... Не, това не е неговата кола, майка. Намерих! Къде е? Къде е бензиностанция? Ти ръчията гаден, мръсен монстър! А, ето, виждам го. А, Фокс ти казва, че си. Да, не е напил до нас. Отива към пожарната в момента. Завива... Не, още нещо напред. Трябва капоничка. Напред, зави към пожарната. А, продължава точно към... Не, зави към синьо. Заби се, челно. Аз къде отиде? Аз го обърнах точно там, където са тъня дрехи. Къде? Ме, тук... До... Къде, нали? Аха, видях. Връща се обратно към Франклин. Въща червено. Аааа! Отивах точно към синьо мол. От тук виждам трамвая. Червена кола ли е? Това е? Не, черна кола. Лъже! Не е ли сива? Той щех да ви удара. Сива е, не е черна. Сива е, ето! Това ти кажа, не може да видя добре. Но за добре. Зад магазина синия. Магазинчето зад на паркинга. А, ето къде. Един да дава инфо. Е, значи не ми бутеш тълбове да се блъскам. Да, и аз така. Аааа, не мога! Ето го, пожарна. О, отива към синя мол. Монстър са от тия мисля. Пак ме мисля! Трамвайните релси. Добре, аз имам друго кластер. Влаковите релси, зави тук отзад. Grove Street. Загубих го. А, по-малките улички кара. На влаковите отива към пожарната. Пожарната. Окей, да, видя го. А! Добре, че гледах насам. Излезе от някакво друго. Ау! Може ли да не блъскате мен? Чакай, моля, това ти ли си? Аз си мислех, че... Той е с черна кола, не с бяла... Синва, не е черна. Оф, фок, трима човека се опитват да отсърнат мене. Ще кажете да казвате къде, защото само аз явно мога да дам инфо. Ами монстре, трима човека ме подгониха мене. Брат, аз посещ си Васи. Ама защо никой не казва къде е? Зад мене. Аз съм аз. Вие го изгубихте, защото не си дадете никой инфо, браво на вас. Не! Аз не мога изгубим този път. Този път да си убивате, го изгубиха, ма. Да смих малко път. Леле, какво? Леле! Ате, ще ни трябва хеликоптер да ни казва инфо, бе.
Той последно на къде тръгна? А, Инферно си взе, я ми кажа, Инферно си взе. Видя го към пожарната. Пожарната после, да, значи няма... Васил е взел Инферно! Инферно си, Инферно са, да. Айде. Питка, да е Инферно. На мотелите, гроустри. Вече на гроустри? Айде! Лети, лети! Окей, I'll deal with it. О, о! Завина, дядко. Е, ще стрелям, брат. Лягай! Айде, блокада! Точно до пожарната е. 9 минути вече. Завина дясно към трамвайните релси. На трамвайните релси в момента. Към посок Grove Street. Зави точно при трамвайните релси. Дясно. Grove Street, ляво. Задните улички, фокус. О, ето го. Окей. Okay. Аз го загубих. Пак, а, то е кемпър гаден! Пак отива към пожарата. Пак пожарата, гайс. Монстъра го загубих! О, значи... Не, на пожарната е продължава напреде. Франклин. Завихам се нямал. До църцата. Аха, видях го. А, ей го е! Аз не, къде? На мола. Окей. Okay. Та ще го удара, Не! Отида ляво. То ще гръмне ват бензиностанцията! Мина през бензиностанцията. Не съм я гръмнал, но... Дайте! А той защо е толкова бърза кола, аз съм с някаква трошка. Тя моята 30 не може да дигна. Да, но май ще спавява ми. Напълно съгласен, това е щупано. А чакай, намерих си го в квартала! Е да, ама ние трябва да сме с спортни коли тогава. Смених 3 коли, брат, докато стигна до той Ферос. Ако ме бяхте видяли, могахте да му убиете. Няма, наистина няма как да те хвана. Абе има как. Миналия път как ме хванахте? Какво се правиш? Хванахте ме! Гроу Стрит! Застреляхме ме, точно на 15-та минута ме застреляхте. Де на Гроу Стрита в момента? Ми излезе брат зад трамайните посока тука напред. Бани главата е! А, ето! Трамайните ли казах? Ооо! В една страна. На трамайните трябва се. Точно до автомивката. То това наскоро ще спре. Синия мол, така ли? Да. Да. Пак посока мотелите. Вече два пъти го забих тежко в стена, тъй че много скоро ще започна да пуши клапа. Абе брат, аз не го виждам. Франклин. Колата едва завива вече, само да кажа. Някъде около Франклин, да. Моята изобщо не е можела да завива, така че успокои се брат. Мой да избега. Ето го, към Grove Street. Да. Към? Grove Street, вече на Grove Street, вече завива към релсите, трамвайните. Ето го, завива! Не, влезе в мол. Синя мол. На паркинга на мола е. А, ето. Това вече няма управление! Човек, това няма завиване на дясно! Дясната гума отказва да завива! Не бе! Е, брат, завил брат по много. Инфо! Наляво към синя мол. О, така да. Там съм? Не, вече не ходи къде, къде той се пари. Някъде около тази зона ще бъде. Брат, аз ще си сменя колата, наистина не мога да става. А, и той сигурно си я сменя в момента да се изнем. Не мисля, ще стои през цялото време с това. Вижте глухите улички. Още 2 минути! Дай газ, бе! Абе, какво става с тия NPC-та, бе, брат? А, какво викаш, Ангеле? Колко 2 минути? Спечелиш или 2 минути направо те гърми? Не, за 2 минути се броя за измъкна... Не, за... Абе, и аз не знам точно. В смисъл, ние го играем до 20 трябва, минути за победа. Трябва да имам, бе. 15 колко се броя за измъкнал, 20 за тежка победа. А, дрехите му с... QF, да, към Grove Street с сива SUV. Сива SUV. Давай, аз сега го следвам. Видях го, обърна от Grove Street, обърна, псока си нямал. Е, сега ще кажа вас на тебе. Еса. Ти виж кой ми беше се сюдито. Е, сега ще кажа вас. Ба. Аз ви казах, че ще си смени колата. Франклин. Не е точно. Не е пожарна. Е, кога отиде на пожарната, бе, човек? Ни, пак посок си нямал. Глухите улички. Ева.
А, да видиме са. А, да видиме са. Моля те гърмим, гай му. Моля те гърмим! Да! Абе, слезе пожара, брат. А, ето го. Точно до пожарната е. Гърмиме се на пожарната. Къде е до пожарната? На пожарната се гърмиме, бе, брат, че ми вземе колата. Ето там е монстър, е. Абе, къде, бе? Ама и тук е. По глупите улички отзад. Къде, ето, бе, ще бе, кола, бе, бе? Ето го. Бяга по глупите. Някакъв търчи надалече. Да, бяга по глупите. Чакай, чакай, това май той бягаше. Не, не е той. Къде, къде? Ми тук някъде избягаме, брат, по тази глуха уличка тръгна. Аз излезах извън зоната. Ето го! А, Фокс е гръмни го! Фокс е пред тебе! Пред тебе, брат! Къде бе? Само дай ми да пред Фокс! Аз ми направо пак се включва, като умра. Да, да. Някъде тук би трябвало да е. Мамко. Фокс, къде бе? Къде бе, хора? Не мога да ти кажа, дъмова беше поне 5 пъти по-бързо с мене. Някъде тук, тук го е убил. Някъде тук трябва да е. Съжалявам, не съм мистър Господ Бог да се телепортирам. Оцелях! Оцелях! Мачкай! Оле, мамо! Какво открада патрука? Не съм! Кой ме стреля? Давайте за 20 минути! Ангел го убих! Човек изтръпнах! Сърцето ми спря като го, като ме пресрещна! Ама разбираш ли? Разбираш ли, че Фокса беше за мене, брат? Аз такъв! Не, аз бях за теб много. Мене стамината ми е говно. Ти си 4 пъти по-бърз от мене. Аз само да питам, кой са сивата кола пред мен? Добре, играем ли го още или? Играем ли го още или? Е, много ясно! Той е взел някакъв кола вечер. А, видя го как открадна кола. Къде? Къде? На права и на влак ми трябва. Това съм аз. А. Взех джип, нали? Да. За това говориш. Еми, няма ли какво да направим. На мене къде да ми изключи, не знам дали ме гласа. Че аз казвам толкова купти рибата. Обещаме той. Къде ме гласа? А ви къде сте сега? Ма има толкова полиция, от кой го гони? Не съм аз. Мене преди малко ме гласа вече на мен. Възможно е и да съм аз. Що бях включити в той? Защото хъда ми изключи на какво. Кой служи ти, ба? Той ли е избял? Той ли е избял кола? Аз го ударих. Окей, давай, аз съм тук до тебе, с другата кола. Окей, давайте. Дай ми буз! Убивайте го! Шумайте го! Ей! Виж го, виж го монстъра с... Кой от двамата е възстрел го? Аааа, Рабина! Рабина ме застреля! Браво. Поре оцелях, майко! Това беше... $1000. Много тежко! Човек, точно на 15-та минута гърма ангел в главата! Точно на 15-та! И се скрих в един храст! Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи можете да ви откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!